sono stretti. Centravo in tubulezza. Тази улица е най-мръсната в отказове. От автомобилни газове. Сърхостейшн. Винаги интересно. Винаги много хора. Януари 2015 година в Лондон. Поток от хора е като мрачица. Движат се и бързо за някъде към своята крайна точка. Тук излязахме от Олсен. По улица, коя Хановер Стрит е вдясно. Загубвам по Хановер Стрит. Така че не е интересно.